Здравейте! Днес ще ви представим фенерче на фирмата Nextorch, модел T9. Изработен корпус, изработен от авиационен алуминий 6061 T6, ксенон, 110 лумена, изключително силна и ярка светлина. Свети до около 80-100 метра, като свети доста добре на това разстояние. Работи с 3 батерии CRX 123A, като цената на една така батерия почва от около 6 до 10 лева, в зависимост от марката. Ударо и водоустойчив, свети до 90 минути, по данни на производителя, 167 грама, без батериите. Днес ще пробваме това дали наистина е водоустойчив. Ето го и самия фенер. Има възможност да се регулира светлинния сноп, ширината и дължината. Може да се включва постоянно с завъртане на капачката или с натискане на бутончето. Изключително удобен фенер и компактен. Нека да го тестваме. Видимо няма мехурчета, които да казват, че от някъде пропуска вода, което е доста добре. Явно наистина е водоустойчив. Ето и светлината. Светлиния сноп виждате доста събран и концентриран, за да може да достигне разстоянието около 100 метра. Изключително добре свети на това разстояние. Вижда се светлиния сноп. Ще го проверим дали не е пропуснал. Да го попиеме. Капачката няма вода. Батериите са абсолютно сухи. Определено няма пропускане на вода. Като плюс на фенера, свети изключително силно на далечни разстояния, както казахме до 100 метра. Минусите са му ограничената работа до 90 минути и също така скъпите батерии, както казахме от 6 до 10 лева. Това е днешното тестче. Всеки само избира какъв фенер да сложи в раницата. Аз лично ползвам този и един чайник с LED светлина, който издържа доста дълго време. Така че според мен с едно фенерче не може да се мине. Това беше за днес.